китката. Опа! Отивай да я хванеш. Отивай. Тя Бързо, ела. Върни обратно китката. Чакайте. Така. Хайде, отивай си. Айде, отивай. Мания, стига си я бутала. Чакай, че аз се бутна. Айде. Ела. Хайде, отивай да сега какво ще хванеш. Хайде. Още малко. Отивай си. Виж какво има на Има на дивана. дивана. Взимаш питката и взимаш после от дивана нещо. Хайде, виж какво има на дивана. Виж. Хайде, седи и покажи. Хайде. Оп! Чакай, стига се вървиш. Така, браво! Абе, пастата, бе. И какво сега всички чакай всичко? Чакай. Кое са борили? Чакай сега, което си такова са. Не знам. Чакай сега да се хване. Което се хване. Тя ми каза посегна на той кръвни Чакай, шака. спокойно. Това ли взима? Той ли се взема? Това ли се харесва? Абе, виж пастата за зъби, бе. Пастата, дясно. Не, мисля, че се хареса. А, така, пусни химикала сега и всичко. Браво, моите дети. Тя е задържана много. Химикала. А сега другото. Не, никога. Така, химикала и елката. Точно тъй баба се работи. си хареса. Значи ще готви. И всичко то готвенето баба каза, че ще готви. Химикала Химикала е работата. Чакай. Да? И това какво е там? Сложих Фиби за фризьорка, мамайка да е с прическа. Черпаха, че хвърли и той че хвърли. Значи, ай сега химикала да Какво сега се става? Химикала и толкова. Правете снимчите. И паричи. И той знаеш какво се отваря. Да. Добре. Отиваш към пазан. Остава химикала. Давай да слагаме сега кръста. Това. Какво се слага? Кръщо, аз се Да, знам, ние го мушляхме през него. Ние ми мъжли са. Ние оттам. Както Да. да, после ще Такива се за мен. пахне. Смисъл сега да ни я чупят, или? Ще се не Ти чупи. какво чупи ли? Ти ще я държиш, който тича и се който се взема тича. Аз айде. нямам откривай, че така правиш. Ма то така или иначе Айде, същото. Тя почвай. чупя и подавам и И тук станаха две в едно. Айде.